карен се викум и не сакум да знаем. Весело пеем кумицки песни. Много страдаха, много страдаха. Те винаги пееха, като се събират, като пинат малко, пееха македонски песни. Вика, дедо, защо пееш? Не пее, вика, плакам. Плакам. Защо плакам за Македония? Ние не дойдохме в България да покажем македонщината в нас, а дойдохме в България да покажем българщината, че ние милеем за майка България. Несебър и Несебърския край са един прекрасен кът от нашата родина, но Несебър е известен повече като паметник на световното културно наследство, с неговата дълговечна история и по-малко се знае за неговото народонаселение, което е претърпяло промени през различни векове, години и така нататък. Днешното основно българско население в Несебър са бежанци от друг прекрасен кът на нашето етническо пространство. Това е Солунската област с Долун Вардарския край и с Солунската низина. Това са най-южните краища на българското етническо пространство. Тези хора са били принудени, съгласно Еселунската конвенция, подписана по време на Ньойския договор през 1919 година, след това да напуснат своите родни краища. Те просто са били депортирани в България при новосъздадените условия след Първата световна война. Тяхното положение там става нетърпимо и те нямат друга алтернатива, освен или да станат гръцки подданици, което значи да признаят своя гръцки произход, или да напуснат тези земи и места, в които са живяли техните бащи и деди 13-14 века, завинаги да напуснат тези места и да се преселят в рамките на държавните граници на България. В свободна България. И така през 1924-1925 година около 90 000 българи от Егейска Македония напускат своите родни краища и пристигат в България. Роден съм 26-та година, 6 февруари, тук в това село. А родителите ми са от Македония, от Енеджи Вардарския район, от село, баща ми от Призна, а майка ми от Кариотица. Село Призна е било 7-8 къщи на колове, защото прииждало блатото и наводнява. Но като се разсела баща ми и други почти разселат, това село ликвидира. И от Кариотица са преселени тук. Баща ми, той е служил гръцки войник 8 години, да не пропусна. Обаче, след спогодбата Кафандар Смолов от 21 година, записват се да се разселват за България. И баща ми отива в Солун, при военно представителство. И каза, брат ми служи там и там, и уволняват го от казармата, се връща, за да дойдат в България. Пътували се от Солун с влак до Свиленград. И в Свиленград разтоварят го на някаква поляна. Това е пролетно време. А те от своя страна избират двама души,
като представители на групата, които идват от Македония, да издират место удобно за заселване. И по решение на Македонското обединено братство дават им възможност и тези двама човека, Танас Темелков и Иван Свирков, одобряват Равда, тъй като тук е имало наблизо блато, което е отводнено вече, ке е работна земя. Поради това, че те са живели близо до блато, свързани с този живот. Тук в Равда имаше едно старо читалище и покрай читалището наредени няколко големи камъни. Стари хора, като излизат през топлото лятно време, на раздумка сяраха на тези камъни. Аз като 10 годишен, 12 с един съсед наш, Жоро, обичахме много да слушаме техните приказки, разправяха само приказки за Македония. Как е било комитството, как е било животът в Македония, какви пътела са патели и така нататък. Но дълбоко в душите им беше останало, ще дойде време да се върнем пак в Македония. И си го повтаряха. И аз съм се родил през 1919 година в село Бозец. И баща ми е бил на фронта 4 години, когато се върнал той от фронта, ме намерил на 4 години. Да, и седне, нали, с него, нали, той вече почнал да пасе кравите, да горе нивите там, да такова, и много, един път ме взема до Вардара. И ви казвам, че пих вода от Вардар. Да. И това е, а пък селото с майка ми навсекъде съм обикалял. Всичките улици съм минавал. Да. Черквата и училището беха зад нашата къща. И оттам, нали, като дойде време вече к нашите, като стана тази работа, стана гръцка Македония, наши, да, не му се видело хубаво с гърците живеят и решили да дойдат тук в България. И стават наши, прибират багаж, всичко, отиват на границата и чакат да дойде влака. И на вечер седяхме там на границата и на сутринта идва влака и се качват наши. И оттам направо, през България, направо, чак в Летница, в Овчинско околие. Добре, ама наши решили и сетне отидоха на чичо ми и баща ми, купиха една каруца и с коне. И който имаше багаж, и дойдеха тук. И като дойдехме тук, нали, такова, тук само от село Кофалово, от Кариотица, от някои други села, ма, и се направиха по една колиба, да може да преживее, докато се направят къщи. Пак ние, аз, майка ми, имаше братовчеди в Несебър. И ние, докато направят къщата, тя е съвсем покрита и с тукли такива кирпич. И докато направят, там живеехме при наши роднини. Защото и там имаше доста македонци. Преобладава населението от Егейска Македония, поради което и 24 години създават и първите обществени организации. Това е Македонското братство, Тодор Александров Несебър, начало на който застава един от големите дейци на видните дейци на Македонското традиционно движение, Димитър Занешев от Воден. Той идва тук като единствено семейство от Воден, град Воден. Авторитетна личност, огледна точка на това, че той още в Македония е един от големите дейци на традиционното движение, произхожда от един много важен възрожденски род в Южна Македония, Занешеви от Воден, които отварят първите български училища в Воден,
които отварят първите български църкви, извоюват правото да българите там, благодарение на тяхната борба. А по време на революционното движение, най-напред в тяхната къща се създава и първи революционен местен комитет, а Димитър Занешев е известно време районен ръководител, районен войвода,